Здравейте на всички, аз съм Наутенкс. Добре дошли в петия епизод на Emily Wants to Play 2. Уважаеми зрители, стигнахме до 3 часа. Тук трябва да си пребориме с нашите другари по добрия стар начин от първата част. Така че трябва да си припомним малко или много кой какви гащи е носил преди време. Една седмица нямаше епизод на Emily Wants to Play 2, но ето че се завръщаме обратно. Наред ли е тук? Благодаря и много, че сте тук, ще желая приятно гледане. Скърцащи е тука вътре. Добре, всичко наред. Скърцащи, излизаш от тази врата, нали? Изчезвам. Кики ли беше тази, която играеше с... Оу, шит! Силно се надявах да спре! Добре, започваме. За графиката е добра. Тама ще си припомним какво беше точно. От 3 до 4 трябва да ги пръсне. Но аз ще ги пръсне, бе! Това е милионова, само няма да ми загасиш лампата. Ха. Штранг. Където и да отидеме и загасат лампите. Еми, ще се обадиме на дялото Иван. Токушо, що трепери, бе, братя мой. Чух Честър с върха на едното ухо. He is watching хъса. Us, може би. Да. He is watching us. Странно го видях. Па-па-па! Аре стих с тия лампи, а? Оу, шит. Изчезваме от тук с 200! Честър, довиждане, другарио! Аре, бе. А, вие осъзнавате ли то от колко време стои там с тази кола и колко време чака, а? Аз тук влезнах да оставя едни гащи. Кики, всичко наред ли, бе? Ня видях. То от колко време стои тук, бе, бате? От колко време ни чака то в тази кола? Миналия път... Тук ли стана някакъв проблем? Тук, защо има... Това не мога ли си го взема? А това е това, което аз донесох, реално, а? Така почне играта. Евентуално. Ари изчезви, Честър. Честъре, братко мой! Стиги си тичал из тази къща. А така... Писна му. Тук нещо ми се привидя, някакви уши. Всичко наред ли? А що само тия ни, двамата ни се подават до са? Да влезнем ли тук при скърцащи? Скърцащи, какво остава, бе, братко мой? Сега Кики изчезна. Преди... Кашоните оживяват, пратките оживяват. Ммм.
Сега какво правим тук? Правим заобикаляне на... Какво се случва? Какво е това, бе? Той ще мина през мене. Той гонеше тоя другия. Добре, печага. Извинявам се, че се намесих във вашето състезание. Изчезваме. Аре, престани. Ама... Усещате ли? Че нещо не е както трябва. Искате ли да отидем до кухнята? Да видим подсказката. Чай, стар! Само това пише. Колко часа? О. О, не. Изчезвам се тук. Не знам дали ме гони Честър или не. Сега най-вероятно ме гони. Евентуалисимо си бега Антоним. Кики ли? Добре, че чух батенце. Да не прецакаме схемите в последните секунди тук. Ай, изчезви, моето момиче. Браво. А Емили? Я няма? И тя ще дойде по-късно. О, шит! Не ме пипай. Не. О, точно на края. Защо? Щях да ги пръсна, батенце. Кики ме прецака. Трябваше, може би не трябваше да гледам към нея, ми просто да цък, да дам йоло и да... Тук е кенефа ли? А знаете ли, че някой ми каза, че в един от кенефите, едно момиче ми каза всъщност, даже на ивента ми го каза, че в един от кенефите... Къде е? Не. Не. Няма какво да стане, бате. Няма какво да стане, тук ще стоиме цяло... Аре, изчезни. Добре, че не ги стаква. Да, е тук, примерно. О, да. Тук ли е? Не, май, тук не е. Не съм сигурен. А, чакай ме. Тя си смя къде е? Ето е. Е! Защо мръднах? Ога! Защо мръднах? Тук съм слаб. Просто съм слаб. Исках да преместим мишката към нея, за да съм сигурен, че тя не мърда. Съвсем разбрах, че не трябва да мърда. Това е идеята, реално. Идеята е така да ни излъжи. What? Фенера е тука, майка. Трябва да слушаме... Кравешки. Честър! Мой квейн! А така. Добре, бе. Много е филм с тия лампи, бате. Вижте, като са пуснати лампите, е супер найс. Не. Къде? Мирни и спокойни. Дале.
Сега дали ще му убия тя? Сега направих това йоу. Во? Кики я няма, нали? Омага. Е, аре стига, бе, бате. То Честър не издържа батенце. О, тук може да си гоним цяла нощ, приятели, другари. Само ме интересува къде е Кики. Защото явно тя не си отива. Трябва да се махна. Аре, махни се, бе. Какво се случва? Той къде е, бе? О, бе. Бива вътре. Много слаби, бе. Ма е много забавно, а? Трябва да призная. Трябва да призная, че Emily Wants to Play е много, много фан. За на телефони обаче. Това е много сложно. Това е много сложно. Нищо да спечелихме няколко секунди тук. Бам. Да отидем ли в Унекине да пробваме? Дали реално Кинефа работи? Пробваме. Хаштаг, пробваме схемата. Честере! Той е единствения майко... А не, също той ме убие един път. Ще кажа, че той е единствения, който не ме е убил до сега. Nope. Nope. Тук ми скачали ми се при... Е, не! Къде е Кики? Тук изглеждат нещата, окей. Надявам се, че Честър няма да дое. Е. Добре! Мога да си тичкаме много тогава, така. Що може да се доджваме? Не е Токенев. Чакайте се, къде е другия Кенев? Не, тук е колата. Не. Не. Изрод мръсен. Аре, укрути се малко. Честър е, братко мой. Трябва да минавам през кухнята. Оу, шит! Това беше доста близко, а? Трябва Кенев. Трябва ми Кенев. Хаштаг Кенев и Пауър. Честър е. Какво имаш, бе? Става много тъмно тук. Е, не. Ти че ме ли чул Честър, че и той идва? Оу, шит! Не знам откъде идва, но явно не е от тук и това е Уин. С Кики какво правим, нямам представа. Кики не идва за сега. Всичко е наред.
Кво става, кво ми идваш така с едно си у вас? Оу, шит. Прецакахме играта. Добре. Това е мястото, на което се танцува. Сега ще видите, тук никой не ни фаща. Но аз... реално... доста време от самия час минахме, така че... си заслужава да читнем малко. Между другото и на първата част читнахме. Всичко се читва. Family Wants to Play се читва. Ими, да, това е местенцето, на което ще си поговорим известно време. За живота в туалетната. За да изчакаме да стане 4 часа ли? Или 3.30? Не, 3.30 отдавна е минало. Защото аз още да... Но тук Емилия няма. Няма го Jack in the Box, няма го скърцащия. Не знам защо. Вижте, когато нищо не правим, колко бавно минава времето. Много добре. Много ми интересно следващото какво ще е. Колко всъщност това е 3? До колко е часа? До 6? До 7? Какво мисля? Това ще е 4 примерно. Много интересно. Ще видим какво ще е. Надявам се след някакви секунди. А да не би аз... Не, просто трябва да мине време. Предполагам. Един час по-късно, аз съм заспал тук. Стана ли 4 часа, бе, братя мои? Няма ли тук някакъв часовник? Вижте го честърката, притичква направо. Central Evidence. Опа! Това остана тук, бе. Какво правим в 4? Какво правим в 4? Чайте, сега ще ме нападнат аз. Трябва да видя задачите. Само задачите не виждаме тук. Какво става тук, бе? Аз не мога да се движа мишката. Ще зад мен. Ма що никой нищо не прави? Чайте също. То прави ли ме? Нещо има тук. Кики, изяш ме! А, само тоя. Да, то като го направи това и не мога да се движи мишката известно време, докато е червено. Много интересно. Добре. Дайте да се върнем и да стигнем. Не знам, но цъкнах я и той спря. Фризи такс. Аз трябва да цъкна на тях, е, както цъкнах на тоя. Вижте го. О. Той е много гаден. А това е много яко всъщност, бе. Ма то за колко време ни фризва, батенце. Тропа. О, Честър е! Кой гони ме, ваце? Я ела тука, бе! Честърче! О, скърц... Е! Не можахме да цъкнем на скърцаще. О, сега то не мога да ни спре! Край. Само дето. Честър забегна.
И Емили, между другото, беше тук. Скъртиш ли е? Абе, чакай малко. Аз за някакво... Тоест аз не за един час трябва да ги... Защо ти са... се движат? Тук има някаква схема, бате. Добре, това е много дълго. Сега ще ги пръст. Къде сте, бе? Ма те, ако се респаунват, така... О! То скърцащи, защото изчезва направо. О! Тук ми се стори, че имаше някой. Чакай. Стойте тук, момчета. Къде бягаме? Приятели! Елате тук да се прегърнем. Честър. Нещо не мога. Много е тегаво така, бе. Те са постоянно се... Аз трябва за някакво супер кратко време. Да не би да има някакъв вариант да ги придърпам някъде. Да попръцна. Да пръцна тук. И да ги събера. Само един път я видях. Е, не можахме да файме честър, чакай. О, не! Нещо свършва. Свършва времето, майка. Оу, шит. Чай са. То защо минава през мене и не мога... Защо бяга толкова бързо? Чакай. Аз тази бях забрал. Обаче свърши, изтича времето, мисля. Защото е някакъв часовник се чува. Значи тази като бяга... Аре, спрете го то, бе. Скърцаш. Само убиват си, бе. Защото не ги фанах. Добре. Чакайте сега. Сега имаме. Имаме предостатъчно време според мен. Но сега не се респаунаха. Между другото. Има ли нужда да ползваме помощта на Кенефи? Всеки път искам да влезем тук. Мирен. Какъв то звук, бе, бате? Какво става тук? Пускай фенерите, вена. Може ли да пуснем тук ток? Да отидеме до кухнята. А то скърцащия, между другото, така и не разбрах как го фашна. Но всеки случай ми направи впечатление, че когато... Мирни. Чакай. Ма защо тръгнаха, бе? Вижте, аз тази спрях и тя тръгна моментално. Хм.
Чакай се. Къде е скърцище? Ето. Що толкова бърз? И що като мина през мен и на... буквално мина през мен? Схема с това. Която трябва да разбера преди всичко. Останало. Как да го цъкна тоя, бе? Култови си тия. Ще и пръсна. Елате тук, бе. Елате, че няма време. Мале, ви върнем време. Не ли нещо интересно тук? Нещо интересно. Много яко си измислили тия работи. Честърче. Та е супер бърза. Еми ли, какво става моята момиче? Когато тичаме ние, и та тича. В смисъл, тя тича 250 пъти по-бързо. Добре, какъв е филма? Аре, няма ли да се появи? Добре, как го фана това? Аре, появи се. Сега пак ли ще е на 2 метра пред мен? Не е добре. И го изгубихме. А всъщност сме добре. То не го ли бяхме хванали? О, мале. Трябва да фанеме... Той е много странен. Не знам как го хвана. Свършва времето. Има някаква схема. Примерно като спра Емили, след това нито една не се. Като спра Емили, нито една не се. Оу, шит, сега точно ме убие. Скърцащия. Чак ако се скрив в кенефа, какво ще стане и докато го кажа дори. Още преди това умрях. Добре, а е последен опит, че аз трябва да изчезвам. Игрищата е много фан. Кефи ми, защото... Хем е някакво забавно, хем не е толкова лесно. Хем е интересно. Добре се го измисля. И да. Различните концепции също ми допадат. А без инди игра е найс. Не просто поредната простотия, която искат да ти продадат. Ами се го измисли хората да хем да е някакво фан. А вижте, да. Да, като тичам и тя тича с 5
500. Реално първо трябва да намерим Емили, ако моята теория е вярна. Защото иначе се респаунват. Примерно тя ги пипа и се респаунват, няма писта. Са само заради тази го ходе бавно. И реално само си губя времето. Обаче я настигам. Те са всички, бе. Настигаме. Но с кърцащия какво го правим? Споделете в коментарите с кърцащия какво го правим. О! Емили е тук, защото... Я да видим. Емили, що е? Аз тръгам в другата посока. Само се тичаме много. Много е важно да намерим. Какво? Айде появи се, айде появи се. Чакай. Е, добре. Той се появи в мен. Да не видя, трябва да е на тъмно или какво трябва да е. О! Спрях го обаче. Нали? Мисля, че го спрях. Омага! Сега трябва да успеем. Аре, пуснете ме. Да! О, yes, baby! Колко часа? Стиските уши, машини. Тука ги правим. Тука ги правим. Честър. Абе, айме ли къде? Ние къде я фризнахме? Да не видя, че тя освободи ли се край? Супер. Добре. Кой остана са? О, колко съм щастлив, че това фана. И въпреки това не разбрах как точно успяхме. В смисъл дали... Нещо ни върза или нещо направихме. Това е причина, разбрах. Ама аре бе! Защо никой не срещам? Имаме 20 минути по... играта. Ингейм. Къде е той и Честър? Клоуна и Честър са според мен. Маняците, които ни трябват. Клоуна е гаден между другото. Защото ни... Честър е бърз. Тегави си двамата. Дайте да ги пръснем, ще е перфектен край на този епизод. Така че стискайте ухо. Аз дори не ги чувам, бата. Къде се скрие? Няма време. Ооо. Честър, чайде, моето. Ой, дял! Добре. Ай, пускай ме по-бързо. О, не. Аре, бе. Бързо. С 200. О, не. Къде си ти, бе? Се получи някакво ултимативно връзване. О, не. Ей, ме, я то няма, можем никога да го фаме. Ей, ми, джи.
Чуем кой ще ни бие пак и ще е Кики. Добре, машини, това ще бъде всичко за този епизод на Emily Wants to Play 2. Съжалявам, че не можахме да прогресираме напред, но стигнахме до тук. Надявам се да ви е харесало видеото, ако е така, може да цъкнете лайк, дизлайк, разбира се, ако не ви е харесало. И ще се видим скоро в следващия епизод на Emily Wants to Play 2. Чао, чао от мен и всичко най-хубаво.